Найден Тодоров е четвъртият носител на високия приз след цигуларя професор Минчо Минчев, композитора професор Румен Цонев и директора на Бургаската опера Александър Текелиев. Майстор Тодоров е удостоен с високата награда за цялостната си дейност. За нея са били номинирани още двама тясно свързани с русе музиканти. Флейтистът Георги Спасов, който е професор в Националната музикална академия Панчо Владигеров и именития диригент Георги Димитров. Найден Тодоров бе диригент-постановчик на оперетата Цигански барон от Йохан Штраус син, с която бе поставен финал на седмото издание на бургаските музикални празници Емил Чакъров, продължили над два месеца в Морския град.